Здравейте, езикова! Съжаляваме много за забавянето на този епизод, но ви гарантираме, че ще ви заинтригуваме с игрите на езикова. Тази седмица е, може би, една от най-дейните в нашето училище. Заслужава си да погледнем всичко, но това е нещо основано наскоро, нещо много интересно и забавно, което заслужава да видите. Днес решихме да участваме в тези игри, за да ви покажем по-отблизо какво се случва. Но за тази цел ще трябва да останете с нас до края. Хайде, нека да ги видим! Преди да ви запозная с правилата на играта, първо ще ви запозная с нашите участници. Нека първи отбор да заповяда. Здравейте, аз съм Бистро, 9 клас. Здравейте, аз съм Никола от Сишоса и съм 9 клас. Нека втори отбор да заповяда. Здравейте, аз съм Елена. Здравейте, аз съм Димитър Петкови. Аз съм 9А. 8А. Ето, Димитър тази вечер е най-малкият представител на ученичето. Нека разпрекрасваме излъзка. И нека последния, но не по важност отбор да излезе. Добър вечер. Здравейте, аз съм Николай. Ученик съм в Зибът от 19 години, от град Книжа съм и се надявам тази вечер да ги разбием. Здравейте, аз съм Деяна Иванова от 10 В и съм от Троян. Първи въпрос. От колко букви се състои българската азбука? Отговор А, мисля аз. Семейство. За коя дата слагаме материца? От кой построена традицията гробница в Казанлък? Според нашия отбор отговорът е Г, траките. Колко отбора участват в Висшата лига на Англия? Искаме помощ от публиката, някой добър футболист, който разбира, може да помогне. Тео! 20! 20, маркираме отговор 20. Маркираме. Имате два избора? Да. Учили. Заповядайте. 130 точки общо трябва. С 3 странички, не са 6 точки. Само с 3. Да започнете отвора с квартал. Как ще извадите монетата, без да извадиш кварталите, без да ще набутам тапата навътре и ще вкарам бутилката. Вижда се в езера риби. Върху него. Двойка. Репеци. Малко по-малко. Паде. Голямото. Сладко, бяло, ушички, но погоди. Другото. Той го преследва. Заек. Змия. Аз съм Бог. Таксия? Да? Его. Ласо. Басейн. Яке. Следващо. Може да спиш на него. Възглавница. Покривка, одяло. Любов. Въдици. Нож. Сърце. Нож. Скалпел. Арбалет. Арбалет в хороскопия.
печелившият отбор е един от тези тук. Според вас? Не, какво според вас? Честито на Елена и Димитър! Имате 10 лева да подписате в стола. Имате право да изберете следващия един отбор. Имате време да подписате. Не, спори сега! Приключваме, ние сме! Ще се свържете с нас. Здравейте, ето ги организаторите. Те са хората създали игрите на езикова. Може да се представите. Здравейте, аз съм Георги от 11 Б. Иван от 11 Б. Симона от 11 Б. Благодарим ви, че се съгласихте за това видео. Можете ли да разкажете всъщност, като за начало, как дойде идеята да създадете тези игри? Идеята по-скоро се роди в едно междучасие. Аз споделих на Ванката нещо, което си мислех да направим в училище. Той ми отвърна топката, като ми каза, че и той си е мислил нещо подобно и реално него идеята да направим това предаване беше негова. И оттам нататък в общи линии поехме по трудния път да го реализираме и не става по-лесно, може би даже по-трудно след всяко едно издание, но смятам, че ще се получим от това, което се случи сега. Аз като участник мога да кажа, че беше супер интересно и ви съветвам всички да идвате и да продължавате да гледате. Симона, може ли всъщност да ни разкажеш нещо забавно? Имаш ли някакви трудности, някакви сцепки? Ами като цяло мога да кажа, че от изцепките днескашното първо издание, моите математически сметки прекрасни. Така факта, че на повечето въпроси не знаех отговорите. И малко и на научване го карах. И аз, заедно с участниците, с вас. Но като цяло, от тук нататък само има да се учим. Базата е поставена, само трябва да надграждаме. А смятате ли да включвате и учителите за по-нататък? По-нататък може би, ако се съгласат. Да. Благодарим ви много за съгласието, благодарим ви за участието, благодаря, че ме приехте като ваш участник. Благодаря, че гледахте това видео, надявам се да ви е харесало, а ако е така, моля споделете го на приятел, оставете по един коментар и не забравяйте, възможностите са във вас.